2, 3, start! Perfect!
росни росице, да ми умиеш лицето, да ми умиеш лицето, че ми изгоре сърцето. Да ми умиеш лицето, че ми изгоре сърцето. И закичила в косите си зора, ти при мене ще поседнеш в утринта, а очите ми целувай ги с капчици роса. Ти постой при мен, а утре пак ела, че ще да дойде влюбено моето любе камътно. В очи ги шама погледни, с усти ги шами продума. Шама погледни, с усти ги шами продума. И закичила в косите си зора, ти при мене ще поседнеш в утринта, с капчици роза. Ти постой при мен, а утре пак ела. Да го изпиша, знай моя стара майчинка, да види майка, да знае каква само ма загали. Наснашка тёнка височка, на лице бела черночка, наснашка тёнка височка. Благодаря. И ние ти благодарим, прекрасен ангел. Когато кажа старт, например, вие започвате първа. Ако кажете банан, вие нямате право да казвате банан. Вие също после нямате право да повтаряте банан. Първата, която спре да казва плодове, губи играта, а другата си тръгва с електроред. Готови ли? Вие готови ли сте? Вървете тъкмо за музиката, аз я сега ще ви пусна. На микрофона елате по-близко. Готови? Старт! Вие сте първа. Круша. Банан. Параскова. Ябълка. Диня. Пъпеш. Грозде. Круша. Круша казахте по-бързо. Бре до 3. 1. 2. Слива. Слива. Киви. Папая. Смокиня. Ягода. Малина. Боровинка. Капина. И
Аплодисменти! Мисля, че си имаме официална победителка. Аплодисменти за нея. Заповядайте, вие получавате утешителна награда, а вие си получавате, ето аз не се шегувах, един прекрасен електроуред. Мили дами, благодаря ви. Господа, вие готови ли сте за салата? С вас играем на зеленчуци. Сега ще проверим дали помагате в домакинството. Когато кажа старт, започваме. 1, 2, 3. Краставец. Домат. Чакай, не толкова. Ама трябва да сте по-бързи, че наистина ще ви спра. Мислете какво има в салатата. Знам, че не готвите, ама все пак. Така, краставица, домат. Чушка. Зеле. Батладжан. Хамби. Картоф. Децата не подсказват правилно. И победител си имаме. Аплодисменти. Той си беше убеден, че спечели. Качи се първи. Моля, дайте му и на него също награда. Ето тук, заповядайте. Тук. Ами, повтарят се, съжалявам. Това беше аплодисменти за нашите прекрасни участници. И сега, няма да ни се сърдите, обаче ви теглим килограмите. Никой да не се отказва, нямате право. Отборът, който тежи повече, печели играта. Виждам вече щастие. Така, един кантар ще помоля тук в средата. Готови ли сте? Айде, приятел, ти си първи. Ева да те претеглим. Качвай се на кантара, чакай само да светне, слез за малко, че той угасна. Така, хайде сега, качи се. 26 кг, 650 грама, 26,65. Браво, аплодисменти, ти направо ме изуми. Добре, така, мама да се качва. Много добре, супер, заповядайте, втори отбор. Давай втори участник. Давай, красавице, качвай се. 26,700. Добре, хайде мама да заповяда. Давайте смело на кантара. Давай, качвайте се, той запомня. Няма да излъжи. Добре, хайде да заповядат следващите участници. Така, заповядайте. 27,600. Браво. Кога стана 27,600? Ами стана. А вие сте... Давайте да видя килограмите общо взето на първият отбор. Така, вау! Цялата ни сума е 595 кг и 35 грама тежат отляво на сцената. Аплодисменти за тях! Добре, я да видя сега от дясно на сцената до мен. Тежат цели 448 кг и 35 грама. Така че, победители са този отбор. Аплодисменти. Даваме им бързо по една от по-големите награди. Така, начало да видим отборът, който ще спечели. Готови ли са да кажем старт? 1, 2, 3, старт! Търпай! Ама вие направо скъсахте въжето. Добре, може ли да опитате с другата част на въжето? Това не ни се беше случвало. Добре, нищо няма лошо. Дайте, пробайте. То това въже го ползваме за партията, ама не очаквахме да сте толкова силни. Я да пробваме. Добре, по-лекичко дръпнете да видим, ще се скъса ли. Айде, готови ли сте? 1, 2, 3. Вие какво въже сте ни избрали? Ами давайте сега по една награда на всичките, всички печелят. Аз имам ли килограмите вече? Чит празник, здравец. Във всяка една манджа най-важни са съставките. Сол, пепер, чубрица и там каквото и да било, зависи от манджата. И в тази манджа, тази красота, тези красиви, прекрасни, талантливи хора, които ви забавляват. Нашата подправка е българското хоро. Така че ви каним на българско хоро, популярни български хора, на които ви ще разпознаете. Моите танцори ще ви помогнат с червени тениски, които ще се отличават. Така че да започнем с най-простото право българско хоро. На 3 казваме игрорци. Готови ли сте? 1, 2, 3. Игрорци! Аплодисменти! Деца, заедно с мен казваме старт на 3. 1, 2, 3, старт! Тичайте, майки! Тичайте! Тичайте внимателно! Давай, обратно! Бързо! Давай! Тичай! И първо, второ място, трето място. Първо място
награда. Ето майката в средата. Първо място получават награда. Тя толкова обаче се обръщаше да види дали идват след нея. Но много добре се справихте. Аплодисменти за тях. Сладко. Съответно, имаме вече и победители. Сега ще ви ги кажа, но преди това ще ви обявя журито, които да се подготвят с нашите награди. Ще помоля да са в готовност горе на сцената. Ще поканя на сцената Цветелина Петрова, Биляна Николова, господин Иван Бонев и госпожа Грациела Даскалова от Тива Плюс, докато другите Цветелина Петрова, Биляна Николова и Иван Бонев са представители от гимназията по туризъм. Така че силни аплодисменти за тях. Започваме. Да, може ли и вие да заповядате, ако е удобно? Още веднъж ще поканим на сцената Ивайло Кадишев, директор на дирекция Международни политики, стопански дейности и анализи в община Русе, който официално откри празника. Усещам, че сега официално и с нас ще го закрие с обявяване на победителите. Така, започваме първо с награждаване на трошията. Съгласни ли сте? Имаме 13 участника, изявили се днес. Започваме с почетното трето място, което отива при госпожа Анна Йоскова Георгиева. Анна Йоскова Георгиева, тук ли е? Анна Йоскова, заповядайте горе на сцената. Ето там от стъпалата, заповядайте. Тя тича. Супер! Честито! Ние обявяваме обаче и трето място е това. Да, може да подадем наградата горе. Второ място за най-добрата рушия в празникът на квартала Заедно в Здравец печели госпожа Теодора Тодорова. Аплодисменти за нея. Тук ли е госпожа Тодорова? Теодора Тодорова. Ама Теди, трябва ни някой, който е правил трошия. Къде е Теодора Тодорова? Ето я дамата. Ма вие защо така срамежливо? Ама вие сте заедно. Добре, заповядайте на сцената. Така, даваме наградата. Заповядайте. А сега ще връчиме и първо място. Готови ли сте? В конкурса за най-добрата рушия първо място отива при госпожа Симона Георгиева, която си тръгва с чисто нова хлебопекарна. Госпожа Георгиева, тук ли е? Ето я къде е. Аплодисменти, заповядайте. Тя ще бъде връчена. Официалното първо място в конкурса за трошия. С пожелание все така да се подготвяте за зимнината. А сега ще помоля за една хубава снимка с журито с участниците, тримата спечелили. Ето така. Обръщаме се за една снимка. Готови ли сте всички? Заедно в Здравец, победителите в конкурса за най-добра туршия. А още напред минете. Благодарим ви наистина за вашето сърдечно участие. Радваме се, че бяхте оценени от нашето професионално жури. А сега продължаваме с награждаването за най-добро сладко. Трето място отива при госпожа Милена Илиева. Трето място госпожа Милена Илиева. Аплодисменти, една активна участничка в днешния ден. Много се радваме. Трето място. Госпожа Милена Илиева, след което второ място за най-добро сладко заедно в Здравец печели госпожа Минка Василева. Госпожа Василева също е тук, моля аплодисменти за нея, честито. Второ място е за вас. И най-дълго очакваното първо място, което ще си тръгне с чисто нов мултикукър. И това ще бъде госпожа Милена Неделчева. Аплодисменти за нея, тук ли е госпожа Неделчева? Супер! Много се радваме. Изключително много ви благодарим за това участие. Разбира се, най-големите награди са връчени лично от господин Ивайло Кадишев. Присъствието на цялото наше професионално жури. Много се радваме, че и от Тива.com също имаме представителка. Една хубава снимка, всички напред, заедно. Готови ли сте? На 3 казваме заедно в Здравец. 1, 2, 3. Заедно в Здравец! Прекрасни сте, прекрасни. Имаше една игра с едни печени чушки. Видяхме, ние много обичаме печени чушки, както и всички вие предполагам. Ето една песен за печените чушки.
Москва. Барам-бам-бам, държи ги ятъра на мушка. Барам-бам-бам, падат на асфалта олющен. Барам-бам-бам, и от студна купчини се гушка. Барам-бам, бирим-бим. Барам-бам, бири-ба, а лятото е само на ушки. Завишили на печени чушки, пейзажа гази с мокри обуща. И бързаме да ги събуем вкъщи, а лятото е само на ушки. Завишили на печени чушки, пейзажът гази с мокри обуща. И бързаме да ги събуем вкъщи. Побутвам старам сук, чичото москвича. Барам-бам-бам, на топло в двигателя наднича. Барам-бам-бам, беззъба баба пие своето внуче. Барам-бам-бам, че го спипала уискито да смуче. Така не се прави. Барам-бам, бирим-бим. Барам-бам, бирим-ба, а лятото е само на ушки. Замиришили на печени чушки, пейзажа гази с мокри обуща. И бързаме да ги събуем вкъщи, а лятото е само на ушки. Замиришили на печени чушки, пейзажа гази с мокри обуща. И бързаме да ги събуем вкъщи. В оквите на себе си оплесен. Барам-бам-бам, с пара на уста си тана не към песен. Барам-бам-бам, отивам за ракия до магазина смесен. Барам-бам-бам, и за изпечените чушки често. Барам-бам, бирим-бим. Барам-бам, бири-ба, а лятото е само на ушки. Завишили на печени чушки, пейзажът гази с мокри обуща. И бързаме да ги събуем вкъщи, а лятото е само на ушки. Завишили на печени чушки, пейзажът гази с мокри обуща. И бързаме да ги събуем вкъщи. И бързаме да ги събуем вкъщи. Вкъщи. Благодаря ви! Благодаря ви! Следващата